Здравейте отново! Аз съм Кристиан, тук къде подскача той е Дани. Ето я и Мими. И да потегляме. Ще около 15 минути ще го качвам в моя канал и така нататък. Тук има прасета. Там виждам и такива и овци. Бяло дърво взимайте. Бяло? Да. Тъпо идиотко прасе. Гуци, стой, бе. Стой, Гуци. Прасе? Прасе. Това Гуци е мое. Къде си? Yes. Нищо не ми даде. Перфект. Бял дърво. Пред теб. Дай ти къде си? Да, бе, бати бързото прасе. Майко, Дани, ти си простак. Засекам се. Ти искам. Вие всички се нравите в мене. По колко дърво да съберем? Колко щете? Аз събра 10. Колко ми стигне за едно дърво? Едно дърво ще е 5-6. Това за мани, бе. Стига ме удари. Ти стига и такова. Ти стига удари него. Я съм много. Дани, бял дърво. Искате ли тук да не е къщата? Тук ще затворим мината. Да. Аре, ще затворим. Не. То никъде не ще. Ой, човек, кара си правим такива хубави, бе. Хубави. Първата нощ никога не се прави от купчета. От материали. Какво те интересува? Да, задължително е. Ако искаш, питай всеки. Питай всеки. След половин час по Реал Мадрид. Той е починал. 5 часа е на... Аз имам 3. Аз ми бяха такива парзета. Ми даде се... И от всички ми даваха само една паржола. Ние говорим за дървото. Точно да е. Ето дърво. О, да не бе, без иска. Чакай да събера. Аз събрах 17 дървото. 25 имаме за сега. Дай я да дам 26. Нати го. Да, не бяга и да не го вземеш. Събира може да се. Ами го. Имаме 43. Ай тук, Дани. Виж, Данка. Е тук, къде съм аз? Чакай малко да видим. Е тук. Сега съберем дървото. Ай, Дани, виж колко съм як. Гле, тук на дървото. Виж, даже си направихме стълбички. Искаш ли? Дани. Направи ли стълби? Не. О, Дани, аз сещам какво е. Виж, Дани, тук мога да си ни нещата, например, честа, такива и вътре може да слагаме леглата. Това е скришно място. Не, ма вътре ще не е скришно, той тук ще изкопаме. Ими, ма за какво го служи, бе, човек? Кой се бие? Да, не ме бие. Аз трябваше му го върна.
Направих 4 крафтинга. Дървото трябва да го разширим. Ето и дърво. Но не ми трябва. Няма ни. Дани, не искам! Ей, Дани! Стига бъй ти! Какво е? Давам ти дърво, не Аз ли ти го казвам, искаш? аз ти казвам, че не искам. Аре, ще тираш, аз слизам. Що? Ама да слизаш ли? Да, разбрахме те, да, много яко. Ай, лале. Оле, боже. Краси, дай такова. А не става ли е така да се не стълбите, виж? Слези ни долу. Поставе! Някой ме удари. Не съм аз. Аз виж къде съм. Без причина му удара. Кой служител? Това там къщата е високо. Е, за какво не? Аре, Е, да не искаш ли си направим мост догоре? Не. Аре, човек! Аре. Аре. Аз ще го направя. А някой трябва да ми събере още дърво. Нема, нали не ти трябва. Ето ги рама, а не Саутхед, а Челси. Извинете за този шум. Но... Кой е направил тук това? Кое? Е, тази дупка. Аз. Що левна? Ей, ти па за какво си я направил? Нямам интернет. Ка? Топа. Що па и ти левна, бе? Някой да събере такова. Дани, ето ти кирка. Извинете, че излезнах, но нещо ми бъгна. Ма тихо, ма. Дани, ето ти кирка. Ето този камък. Къде си, Дани? Ето. На мен кирка. Ма, той на Дани му трябва. Дани, стой долу. Ето тя. Ето този камък, къде е тук при нас. Вземи 8 камък и направи такова. Аз не мога да взема. Можеш. Не можеш. Че аз имам 32 ключки. Само това ще събера дървото къде. Ма аз няма да събирам. Бяло ли да събера? Какво да е? Окей. Тук правим нужда. Защо? Край мина, ще събирам бяло дърво. Реал Мадрид почва. Извинете много за този шум, но просто имам приложение, където ме нали за там за едни работи. И да, след малко ще свършваме, защото Да, след половин час. след 7 минути. Диаманти. Диаманти, работи, гази. Стига, Кой е там горе? Никой. Кое? Аз видях прасио. Гръх. Бой. Бой, ма, просто ще събера дървото. Знаеш аз колко имам? 10 дървоко. Аз съм 31 непреработено. Овчица. Убиха. направете стълби да може да се скача. И аз чакай да си убием прасиото, бе. Аре те, бе, направете ми стълби. Качи се с дорта! Ама аз трябва да купая тук. Ма качи се, сега ни толкова камък. А нали това ще не е мината? Виж аз къде съм. И тогава ми кажи как да те слезна. Е, тук е така ще го издигнем, че не е мината. Виждаш ли ме? Виж ме. Аз да направя ли стълби? Не. Тук горе само трябва да го разчистим. И аз закачи с камък. Не бе, Дани, сега го чупи. Чупи го. И ми щупи го де.
Направих 3 кирки. Сега ще го щупа. Аз чупа колко мога. Мими, ти се и долу, ако нещо стане. Дани, аз тук ще сложа и аз един крафтинг. Дай ми малко такова. Каблстоун. Чакай. Къде? Къде е? Тук сложа един крафтинг. В мен имам 3. Печка една. Аз влизам. Ела да ми такова. Какво? Аз тук горе правям... нали там... Сега ще се така. Някой направи. Не. Дани, ето ти дърво. Държиш ли? Някой има ли такова Отгоре. за телепорт? Да я фърли. Чакай, че остана тук. Там виждам крава. Да я фърли. Ето ти. За теб. Вижте какво е. Each time. Не чува се. Нали знаеш, че сме... Ма, иска да отворя честа. И след 4 минути трябва да приключваме. 2 часа. След 3 минути приключваме. Смотанячки. Що се биете? Не се бий, бе! Мими! Искам да отворя честа. Трябва ми още много дърво. Аз имам 31. Чакай, аз слизам. Не, аз имам 45. Оставям ви по една кирка в честа. Кой се? Вижте какво ви оставам в честа. Ето подгоре на дървото. Ето вижте на двамата. Ето така. Пиу! Ето така. Аки се не дай стълби. Аз направих имам в момента 26. Ами служи ги. Какво правя, бе? Кой щупи от там дърветата? Не съм Мими. аз. Мими. За да ме биеш, е? Мими. Чакай, ще ги сложа. Бягай, бе, Дани! Какво правиш, бе? Мръдни, бе! Няма да бъде. Ще му удра той. Аз събирам дърво и се изкачвам нагоре, бе! И съжалявам, но няма да го качваме този клип. Ще го качим. Не. Ами ти виж... Без дискам те ударих, бе. Ти ли ще кажеш дали ще го качваме или не? Няма да... Излизай. Мими левна. Дай, нали чупеше дърво, бе. Мими, ти като не искаш да играеш с нас. Знаете, тя е пръдла. Само пърди в клиповете. Не съм, извинете, но аз кихнах. Смотаняк. Простак скапан. И това трябва да е клип. Извинете, се смях. Чао, Дани, кажи чао. Чао.